Здравейте на всички! Това съм аз, Габриела, и сега отивам да приготвя нещата, които ще ви са нужни. За да ви покажа нещата, които ще ви са нужни, за да направите студен шоколад. Така, сега съм в ето този кът. Добре, това са половината неща, които ще ви са нужни. Първото нещо, разбира се, е чашата. Ще ви е нужно също вода, лед, ето го нашия, какао, ето, наистина какао. Този струваше един и нещо, мляко, много малко, една сламка, захар и разбира се, ето този йогурт. Ако нямате този йогурт, може да ползвате и пасато. Това може да се направи с топла вода, топло, само като включите топлата си вода, но аз не искам топло. И нека да започвам. Така, първото нещо, което трябва да направите, е да сложите една лъжичка и половина какао. Една лъжичка и половина. Няма да сложа всичкото. И половина. Една лъжица и половина. Мляко. Ето толкова. Вода. И в ето това пасирайте и сложете лед. Забравихте спомена, аз слагам и сладолед. Разбира се, то е по ваш избор. Аз слагам шоколадов. Любимия ми. Ето, какво ми се получи. Допълнете с вода. И по ваш избор мляко. Сложете сламка и това е.